Здравейте! Днес ще говорим при децата детския спол. Децата в повечето случаи, тези, които посещават детска градина и ясла, често имат продължителна хрема. Продължителната хрема доста проблеми създава не само в носа и запушен нос, последствие запушване на евстахиал тръба, последствие чести възпаления на средното ухо. Какво трябва да се направи като първа стъпка? Първа стъпка е важно да се посещава уши, нос и гърло специалисти. След което по преценка на УНГ специалиста, най-важното, което трябва да се направи, носен секрет, при нужда гърлен секрет. Ако детето има температура, не може да се чака изследването да бъде готов след няколко дена, тогава може да постъпим вече кръвни изследвания, които ще ни даде по-бърз резултат. И много важно нещо, което искам да споделя с вас, най-често разпространено, ние ги имаме тези бактерии, защо трябва да ги лекуваме? Напротив, ние бактериите ги имаме, обаче не в тези количество. Затова винаги, когато имаме установена бактерия, трябва да се излекува. За предпочитане очни капки, локално лечение, вместо през устата антибиотик и най-важното, което е, след лечение трябва да се направят изследвания повторни, за да може да сме сигурни, че тази бактерия, която създава продължителната хрема, евентуалните проблеми с ушите, за да може да сме сигурни, че сме го излекували.